Чува се заглушено. Ау! Ау да, аз тествам как се чувам. Това е моят тест. Аз чувам ли се? Какво искате, бе? Добре, че се чува, бе. Това е все пак микрофон за 20 лева, какво искаш? Така, сега. Днеска ще правим палачинка. Ама не каква да е палачинка, ей толкова голяма. Поне, такъв е плана, не? Как ще направим тази палачинка? Добър въпрос, не се притеснявайте. Затова съм аз тук да ви кажа. Първото нещо, което ще трябва да направим е да не се изпънеме в кабела, че мамка му ще... Така, да си бях купил. Беже, че микрофон мамка му. Така. Сега, ще вземем това тук устройство. Майката откачена. Така. Това е палачинко печач 6000. Мама ми го е купила. Много е хубав. И с това ще направим нашите палачинки. Така. Ще вземе тоя казан. И ще вземе тоя миксер. Мама ми го е купила. Две яйца. Добре, че съм снесъл. Също да, нужните продукти. Яйце. Брашно. Така. Взял съм тук материал, стабилен материал. Ще направим 50-50. Sometimes slim, sometimes slim. Половината палачинка с салам. Другата половина... С шоколад. Така че, да, това сега не ми трябва. Тук съм взел материала. Така. И ни трябва това извращение на природата. Така. Сега. Не сте готови. Гледай сега какво става. Опа! Това що е там. Не, чакай. Е така. Опа! Няма. Той ги убива този стрибър. Сега. Чакай, че всичко си е бълме. Какъв е този чат, бе? Сега, в тази вълшебна кутия, паница Демек, ще включим това. Така. И ще сложим две яйца, което значи 4. Така. 4 яйца. В това яйце има нещо. Тук има май труп на пиле. Не. Кот тако. И 4. Така. Прясно мляко около 2 часи, чаши, 500. Ко? 2 чаши 400 мл, то е 4. 2 чаши. От гнусната течност. 1, 2, 3 и 4. Махаме гнусната течност. Брашно около 2 чайни чаши. Имам ли чаша за чай? Колко е една чайна чаша? Ами имам. Метод... Бай, майка. Кое е чайна чаша? Имам такова, имам и такова. What чаша? По-голямата. Бялата е за кафе. По-голямата. Ако не стане, не сте виновни. А то ще стане това като такова, тесто е. Как толкова много? Така. Чакай сега да видя. Около 2 чайни чаши, демек 4. 4 таси. Така. Инсталираме това брашно. Това са 2. Така. Така. Много добре. Даже отлично. Браво на мене. Май ти трябва по-голяма купа. Бетоне. Сега. И го почти ги махаме. Щипка сол. Така. Това тук пречи. Щипка сол. Така добре ли? С пръсти ли? Как с пръсти, бе? Митко е написал щипка сол. Това е щипка, това е сол. Така. Чакай сега. Сол.
две щипки. И олио, две суп точка лъжици. Окей. Олево. Суп лъжица. Така. Пише 2-3, колкото искаш там си слагай. Добре, слагам си колкото ми е кеф. Така. Една суп лъжица. 2-3. Ми искам пък и половина да си сложа, защото така ми е кеф. Така. Сега. Е, сега си обра лайката. Някой да знае къде са ми баркалките? Баркалки. Сега, големият въпрос е как се слагат. Това не мога да го махна от тук. Е, бе, аз колко ги разбирам тия машинки. Така. Treasure Hunt в кичена. Така. Така. Ми да не стана, уча, ако не стане, ще е интересно. Така. Той там! Какъв ти е проблема, бе? Е, как? А, не, не. Друго ще правим. Ето и как стои той неще. Какво искаш, бе? И как сега така? Чакай, може би ти ако дойдеш тука. И ти ако дойдеш тука. Това е като хилти. Great success! Така. Чето много лесно е, я гледай. То само си прави всичко. Бах, колко копчета има тука. Така, гледай сега, какво става. Повече брашно. И аз така го усещам. Айде, ще турнем още малко. На 6 степени разбиване. Е, до кога бе, това брашно да не е фалшиво, бе? Що не си върши работата? Ти си брашно, върши си брашнянската работа, бати тъпото брашно. 2 hours later. Взимаме тая работа. Така. И си я завираме. Та музика тъпа ли е да е спрели? Май е тъпа. Нещо, опа. Стани на нещо, моля. И той как пуши. Ми не си го представях така. С какво се разнася това, бе? Ето го. Гле, какво ста? Така, тая не се бори, тая беше тестова. Оооо! Грек, какво става? Глед, глед! Грек, къв загар! Оха! Тая не се зачита. Следващата ще ги убия. Не сте готови. Аре бе, до кога? Добре, бетоне. Тая кучета я. Така. Сега, втори опит. Така де, първи, но вече наистина. Така, трябва да си много бърз. Така, и сега бързо действаш. Епа си мехта. Така. Костана е. Не, не, уби ги! Уби ги! Не си готов, гледай сега какво става. Ще се запаля тук, трябва ми някой да смърка въздух. А, така. Кое съм се сипал, ти нищо не разбираш, менко-менковски. Кога си правил ти пълчинки, че се обаждаш там. Така. Само гледай, не сте готови. Нещо пукна. А, е, тук ще се запаля, верно е, какво става? Ало? Така, чакай сега. Не е готова. Тя ще ти каже. Не, не. Тя ще се обади, ще каже. Ало, аз съм готова. Добре, имаме отлепяне. Оха! Гледай какво става сега, гледай! Чакай!
И се чупи мамка ти. Е, добре, да, малко е сурово. Малко е сурово, ама стана ли? Стана. Айде! Мащете се от тук, имам работа. Високо качествено предаване тук се произвежда. Така. Сега. Гениалният план е следен. Окей? Задачата е следната. Трябва да създадем гигантска палачинка. Но тъй като нямаме гигантски тиган, ще трябва да създадем няколко мини палачинки, от които да създадем гигантска палачинка. Затова ще имаме нужда от 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 поне. Е, сега ги изчислих. И сега да видим тук какво съм произвел. О! О, гледай какъв загар, братко мой! Е, деба! Там където пращат алърт, ама е кътнал алърта. Тук нищо не стана. Е! Първо трябва да направим кутийка за нашата палачинка. Окей. Ще я направим по следния начин. С безкрайното ви IQ ще вземем това фолио. И ще го съсипем. Какво направих? Така. И сега. Безкрайно умен. Така. Палачинчище. Сега. Половината с такава работа, другата половина с друга работа. Нареждам си банана. Сега, другата половина, продължаваме гнусотията с това. Слагаш към кило, кило и половина майонеза. Така, не се стискай сега, това е майонеза все пак, не е злато. Банан майонеза, добре, няма проблем. То без това ти е на едно и също място. Мощно количество. И нареждаш мъжката. Сега, някак си трябва да затворим звяра. Почваш от едната страна с солено и завършваш на другата страна с десерт. Кво искаш? Мултифункционална палачинка. Така. Сега е много сложно положението. Мамка му. Я бе, това вече стана нещо. Уха, гледай какво палачинчище. Яха. Сега. Това някак си трябва да влезе тука, което никакъв шанс да стане. И просто така, нашата палачинка, оле-ле! Чакай! Де, мамка ти? Чакай, сега ще ти кажа смъртя. Не ще ходиш, а? Говедо! Така, готови ли сте? My masterpiece! Представям ви... Чакай. Това е брат ми... Палачинко. Ебаш майката. И сега... Чакай, тук трябва да се снимам за тъмнел. Ох, майко.
Гледа колко съм напрегнат. Това ако се разпадне. Гледай, какво става. Как да го? Майка ти откачен. Ами... Добре е. Не, това е сука. Това е също луканка. Към малко сладко. Аз изобретих мега палачинката. Ще я патентувам.